Здрав хора, с Никита. Днеска ще играем в един много як сервер, който дава безплатен флай на всеки нов човек, поне за сега. Аз съм флай. Да. Та ще ви разведа около сервера, може да чувате скъцане, това е от стола ми. Така. Аз сме тъпа. Така. Не, няма такова нещо. Така. Лап. Това евент ли написам? Ох. Само се бъркам с това тъпа. И с фляш ме развитавам. Сериозно. Бил съм до него, така както и да е. Се не сме много хора. Те. Сега ще да спална, ама не спална, пише какъв сервер, welcome to, дали да... Ох, малко с малко. Ще му бие. Ще сложа бронята. Виждате ми скината, така на главата ми има някакво куче. Така. Направо сложите в глава. Не изглежда тук. Welcome to the Lizzo. Да, това е спална на сервера. Яко е направено. Кафут. Тая машина е направена на яко според мен. Тук взимате прасетата, бъдете си ги. По-скоро е експресерно, няма нищо. Тук отгоре, защо всъщност така вече не знам. Не знам. Така. Така и шопа. Мъгъл. 10. Ух, аз седи гледам така скъл. Охо, аз мога да се взема цяла броня. 15. Видно сте. Кьо е? Я? Моля и. Стара. Петък, така. Антената каска. Това е така. Да, видим лайпойт, който не съм ви показал. Лайп евент, лайп моб ви го показах и тук и лайп шоп. Да, това беше. Да. Ами, това като за този клип. Ревю на този сервер. Влизайте, играйте и поканете хора. Можете ви да стане, може би, ако още тогава не са махнали това, да видите да имате флай. Ще бъде яко. Да. Да. Бай-бай.